Боже, я как бесен. Нема чорна има я. Откъде дойде ова мая? Да закърпи врата си. Баба? А я българ слива, не беше слива и се хвала. Къде? Ето. Аз не прасва. И се хвала. Мамо? Нямаше да държи сянка, ти пече. Нема, пейда от нея. Ама сестра ми почна да го копае, така ли? Не е ли жега, тате? О, веселото. Они гледат змии, бре. Тук има и змия, аз съм видела. Къщи влиза тук. Змия. Абе, дайте ми някакъв чувал ли? Ала мотик. Не, чувал ли нещо? Хвърли с вила. Ана Мариято, не ме снимай мене. Градината снимай. От някъде замириса на копър. Ето. Ей, това трябва да се чисти, Марието. Ей, това. Това е черница. Ей, така. Да нареже мотика. Тата, къде ще ходиш? Само, една косачка, че ти свърши на това хубава работа. Увидим на практик 190 лева. 190 лева? Да, с бензин. Не, ти някаква промоция, какво, ама от 2-3 месеца върви. Ама има и такова. Има и с диск такъв. Метален, евентуално да реже и такива пръчки. Не знам. Ми, тате, да отскочиме до Видин. Я щех да си взема, ама ако не беше тръгнал на почивката. Аз имам точно толкова пари в мене. Гледай тук изградира обикаля. Какво да прави? А? Какво ще кажеш? Кажи нещо. Мен О! пробва снимай с метлата. Круша! Аз мисля, че ще стане супер. Предели си чорапите тук, какво направи? Мамо, най-новата новина. Да ти разказвам ли? 190 лева. Практикер във Видин, косачка с бензин и с нож, освен корда. Да? Къде има? Практикер във Видин. Кога провери? И проверих. И как провери? И проверих. Провери какво гъпа. Отиваме ли? Да, отива. Аз имам точно толкова в мене. Да. А каква марка?
Рибата. Защо си ми вземала рибата? Аз си изкарах на масата. Каква риба, бе? Риба си ми вземала. Риба ли съм взела? Да. Каква риба? Ота е малката риба, да я пържим. Те са варени. Ми съжалявам. Не отиде, Вески, къде отиде чашата, бе? Вземи си друга. Чашата къде да служи? Мамо, да стара, От чашата си доведем. Аз бих се метнала и бих си купила една косачка. Риба, защо не е риба? Тук трябва да пържим риба. Ми ти извади и каза, това прибирай. Можеш на други работи да си вземем. Ти риба ми си взема. Хайде, хайде. Така ли? Какво? Какво било? Какво бе? Апа всеки път пита какво. Всеки трябва да знае всичко. Да. Да. Трябва. Особено ти. И това. Що си взема това? Майко, ти това извади Абе, какво и се... каза слагай. Не е верно, аз съм извадила, за да го сложим на масата. Това какво ще го правим тук? Ще го изсям тогава. Но какво ще го варим или какво ще го правим? Аз не знам. Аз къде да знам? Аз ви казвам да ми помогнеш. Ти... Какво ми трябва това? Бабо! Не се занимавай с това нещо ти. Чули? Бабо! Остави мотиката веднага, ела тука. Само дигаш прах, изморяваш се и нищо не правиш. Я събарям. Детето черепати ради в ръцете. Кое е големо, големо? Потръскам. И това да го скрапи с това. С нож. И това да го скрапиш. Вече е вид. Да не порасте повече. Добре. Изморително. Какво пъди е трудно. Пъде е най-трудно, баб. Копане е най-трудно. Нема тая година, нямаме грозде, нямаме нищо. Я сложи едно ше. Измина тук камерата. Тук едно време имаше раноздрелка. И тя нема вече. Веско да изсече тия дървета тук. Да държат сянка. Да ги изсече за казан. Пред къщи. 10 метра. Що се прави с брех? Брех. Мани да не те изядат комари.
и за мама и риба и... Не можем да кленчим, Ди взема, ще го правим на сандвич. Попут. Кою маю? Маю. Там не дава да се пита. Не дава, он ще пойде. Много ще да питам я нега. Че мана маю. Добре де. Да се събори Ножицата къде е? До тук с стигна. градино. С нея я нема. Без студия не е. Я да видим, Марията. Дай да се видим. О, да видиш, Никой сигурно. не ме почеша, 50 никой комара не са, пази, 50 комара са те ухапали. Алергия, 50 комара, никой не ще да те почеша. Никаква алергия. Сега ще дам да видиш, това са комари. Как мога да излезнеш с гол гръб? Моля да се гръмнете, бе. Мани. Моля да се гръмнете, няма какво да снимаш. И снимаш глупости. О, бабо. Ох, Любгафари. С Не, ногти. не я закачай, ще стане по-лошо. С ногти чеше яко. Това са комари. Здрапай. Майко, не деш и не правиш рани. По-добре рани кръв да пусти. Да. Ще зарасне. Още не съм се обелила. Да. Марието, стига си снимала. Тия си снимала, Мария. Снимаш глупости, кога трябва да снимаш, нищо не снимаш. Да. Да. Сега, че ме снимаш, какво се чеша? Що не? Снимай лудницата да ти качи в интернет. Вместо да бият камбаната,